Ами, колко? Колко метра ще може да ги бъде борбата? Те ще се подвива вече с такава бъргия. Това бъргия. С переста. Не може да се грязва, че на наредната ще ги прави на года. Ще го направя на требване. Мисля си, да не мога да я закрепим това. После пак те са работи по средата, но трябва да видиш, нали? Не, няма да я. Ще я остава. Да пили. Не да... Те остава. Абе, ще направим най-пред 6 мм. 6 мм. Добре, каква техника е? Ами най-6 сме направо. Дали няма да пили дърво. Казваш няма. Ами тъй, това е ще отваря. Тук пише патент. Добре, хубаво като патент. Ако шлайфа да работи в периферията. Няма. Те се отвори, стават безпредметни. Като той шлайфа е как пилиш. Ти пили с ръба. Винаги с ръба са пили. Значи може да стане при нещо, ама те се отвори, трябва да закачат в периферията. Ами не, че искаш циркуляр, аз съм да рязам. Кой да Не. Мисля, че циркуляр да режеш. Искаш, че от тук трябва да порежеш Не, това за пиление, не за сваляне. Да сваля дърво. сваля дърво. Мой. Не, тук стане, че те работи.